Централният оператор на виртуалната електроцентрала играе решаваща роля в управлението на мрежата от разпределени енергийни ресурси. И като използва усъвършенствани софтуер, клауд технологии и данни в реално време, оператора може да освобождава или да съхранява енергия в отговор на търсенето на електроенергия и пазарните цени в момента, или пък каквито са изискванията на мрежата. И тази гъвкавост позволява на виртуалната електроцентрала или да подава енергия към мрежата по време на пиковите часове, когато цените са високи, или да абсорбира излишната енергия тогава, когато цените са ниски или дори отрицателни.